Гонорея при децата Детската гонококция основно се проявява по две форми – конюктивит и вулвовагинит. Изключително рядко се описва остър гонококов уретрит. Новороденото дете се заразява от родовите пътища на болната майка. Проявява се 2 до 5 дни след раждането. Заболяването протича с бурен възпалителен процес на окото, зачервяване – ток и слепване на клепачите. Ако в този момент не се проведе антибиотично лечение, гноита може да пробие роговицата и да е причина за сериозни осложнения до слепота. За профилактиката на офталмията, задължително при раждането се правят промивки с една-две капки 1% разтвор на сребърен нитрат, които се накапват задължително в очите на новороденото. Вулвагинитът засяга момиченца във възраста между 5 и 10 години и най-рядко кърмачета. Заразяването с гонорея рядко се регистрира при случай на опит за изнасилване или блудство. Най-често децата се заразяват чрез ползване на общи кърпи и спане в едно легло с болната майка или сестра.